Някои казаха, че изчезна. Но истината... Просто се приготвях за нещо по-голямо. Съжалявам, това около 7 години миризма на пот пуснати наведнъж. Може би трябваше да се изкъпем. Да, но кой има време за това? That's weird, but I like it. Точно така, завърнах се! С чисто нов сериал и с чисто нови приключения, където всичко е възможно. Това беше странно. Харесва ми! Мисля, че момчетата стават твърде... привързани. Ти трябва да направя нещо за това. That's weird, but I like it. I like it, like it, like it. That's weird. Врати заключени. Дестинацията е Тунелморското езеро. Времето топло, слънчево, с лек бриз. Това не е толкова зле. Среда се взимате. 6 октомври. Се пригответе да се очудите. Сигурен ли си за това? За доброто на децата. Ти добре ли си там долу? Великолепният чуден свят на Гъмбъл. Ролята звучиха артистите Калян И Симеон.